86% от клипа ще е мен, но няма проблем, аз имам доста какво да кажа. Добро утро, 9 януари. В момента е 4:30 и се прибираме от тичането, което си обещах, понеже след обяда няма да мога да го направя. Именно тези 2 км дневните. Първоначално, доста честно казано, не бях много да се откажа за това нещо тази сутрин, понеже мислех, че няма смисъл и че просто няма време, защото съм на работа след малко. Но здравето не чака на никой, освен на вас самите. И въпреки, че в момента не се виждам много, искам да ви кажа, че всичко е тука, всичко е в главата ви. Когато мозъка ви кара да се откажете и да бъдете слаби, искам да се обърнете към него и да му обясните как стоят нещата и кой го управлява и кой е шефа. Защото само вие може да си изпълните мечтите. Те са там. Вътре чакат ви. Така че stay strong. Чуваме се малко по-късно. Аре. Така, добро утро, то е добър ден. От 9 януари най-добрата дата, моята дата. Като цяло днеска е моя ден, затова ще си позволя сцената да е моя. И примерно 86% от клипа ще е мен, но няма проблем, аз имам доста какво да кажа. Защото днеска е празник, така започваме с първото съобщение. И то е, че си поръчах сняг и той дойде. Много се радвам. Второто е, че без значение какви са метеорологичните условия, нашата група е бетон и кърти, мивки и извозва. Не, по същество. Така. Това е първото съобщение. Добре. Второто съобщение е, че без значение делник, празник, банкет, събор, какво се сетите, нямате извинения да скипнете вашите задачи, каквито и да са те. Така, това важно съобщение е спрете, повтарям, спрете да слушате и да се впечатлявате от това какво ви казват хората около вас. Без значение дали са ви близки, дали са ви приятели, дали са ви роднини, дали са ви семейство. Спрете да се вълнувате от тяхното мнение за вашият личен живот и вашите лични избори и действия. Защо? Защото тези хора не са вас. Тези хора няма да живеят вашия живот. И ебете им майката, бе. Ау. Здравейте, машинки. Току-що привърших моите 2 км. И няма да ви лъжа, не беше изобщо лесно, но докато тичах и краката ми умираха от болка, се замислих, че това е просто в моята глава и болката е нещо, което мозъкът ни кара да спрем, защото просто не иска да му е некомфортно. И просто си казах, че няма да спрам. Както може би сте чули от по-рано във влога. Просто мозъкът ни кара. Него мислим, че е така. И той не иска да му е некомфортно. И просто трябва да минем напреки него. Така че, както виждате, времето е доста приятно. И така, в смисъл аз не се опитвам да ви казвам, се опитвам изобщо да се правя на гуру, да ви казвам да стават от тези шаолинските монаси, там където ги пръскат с топла вода или ги бият с пръчки. Просто опитвам да ви кажа, че музикът ви си играе с вас и просто иска да ви е некомфортно. И не трябва да оставяте да е така, смисъл. Ето сега, колкото и да ми е изморено, аз ще отида да си свърша дейли таска с лицевите опори и после най-вероятно ще се прибирам,
Ще имаме още малко задачки вкъщи. Аз преди да дойда, както казвам, съм направил видеото за Инстаграм, новото рилче за днес, така че може да цъкнете долу и да го напишете, тъй като все още нямаме право да слагаме линкове, но и това време ще дойде. И често казвам, това е от мен, машинки, аз просто искам да ви кажа аз докъде съм и най-вероятно после ще се видим с другите и ще има блок от там, така че stay strong. Добър ден! Как сте? Добър ден, машини. Току-що завършихме нашия списък с нашите проспектс, хора с които потенциално ще правим бизнес. Именно на тема, каква тема? Именно с копирайтинга. Да, на тема развитие на социалните мрежи, защото са много готини типове, имат бизнеси, обаче малко им куцат нещата в социалните мрежи, а това може да им помогне да си развият бизнеса и ние сме тук за тях. И ще ги оправим. Да, ще ги оправим. Ще бъде много скромна сумичка на месец, ще ги оправим. Да, имаме желанието, което мисля, че е най-важното. Да, main topic. Да, това е main топика. Така че това видео не мисля да е много, не мислим да е много дълго, защото то реално написали сме 29 точно имена, които в следващите няколко дни просто трябва да съставим план точно на действие, за да можем да стигнем до тях и да пуснем запитване. И през това време, което просто ги запитваме, ние да анализираме аджеба копита или текстове, които продават, още по-лесно казано, така казано, ясно казано. Така че, да, ако имате нещо, което да добавите като факт или интересни неща. Ами, аз мисля да съм в тази частта с Life Lessons, защото ме заливат всеки божи ден уроците на живота и май продължавам да не ги научавам някой, защото ми се повтарят. Но няма проблем и този урок на живота, който днес бих казала за него е, че без значение какво ви казват и какво ви вменяват и какво ви втълпяват хората, било то дали са ви близки или приятели или роднини. Ако то не резонира с вас и не е част от вашия сегашен стейт на живота, delete. Тотален delete. И следващия. Това е което мога да кажа. Това е моето обявление. Или пък аз бих добавил тук нещо, което го четох от днешния стоицизъм. Именно човек, който се притеснява за бъдещето си, живее мизерно. Защото ако трябва да го разтълкувам по наш си начин, ние не трябва да се притесняваме за нещата, които все още не знаем. Трябва да се наслаждаваме на сегашния момент. И че бъдещето си зависи само единствено от нас самите. Така че с тази мъдрост мисля, че е достатъчно това, което казва сама по себе си. Да. Пачотите добави нещо. Stay strong, нали? Stay strong. Аз вече съм го казвал един път днес. Аз съм качил едно влог, че по-рано те хората са ме видяли. Добре. Така че да, ако трябва няма какво, това е за днес. Днеска имаме рожденник всъщност. Точно така. Нашата принцеса. Пресна 22-ка. 22-ка зелени. Зелени, кеш. Четох, че много хубаво нещо за тия всичките де сме се филмирали в кеша. Кеша решава проблеми, ама не е решението. Ево. Или от много глава не боли, но само за материалните неща. Да. Окей, peace. Ари, и запомнете, че ако искате да направите нещо, всичко си зависи от вас. И ако толкова много го искате, просто го направете реалност. Да, не го отлагайте. Точно. Не го отлагайте, нали ви казах за отлагането, че е болест. Stay strong. Bye!